Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Блеслав, добре дошли в нашия канал. Искам с някакво изречение да ви кажа нещо, което е много важно и което може би хората... То е толкова очевидно, че дори не се сещаме понякога за него. Какво е най-важното нещо, за да сте сигурни, че човекът, който сте си избрали, че този човек е за вас? Т.е. човека, в който сте се влюбили или човека, по който така имате привличане, към който имате привличане, кое всъщност е най-важното? Най-важното е да имате сходна, ценностна система и виждания за развитието на отношенията ви. Например, ако вие в момента сте на етап, в който искате да имате връзка, искате да живеете с партньор, искате да имате дете, искате да вървите напред в живота, това означава, че на вас ви е необходим партньор, който има същата ценностна система на този етап, т.е. приоритетите за него да създаде дом, да има дете, да има партньор, да гради връзка. Неподходящ за вас би бил партньор, на който приоритетите и ценностната система, например, са свързани с това да гради кариера. Говорим на конкретния етап, защото всеки си сменя приоритетите в някакъв момент от живота. Но въпросът е, че неподходящ за вас би бил партньор, който в момента е на тема кариера, на тема пари, на тема личностно развитие и така нататък, което му е приоритет. Нали? Защото ние всички имаме в всеки един момент на живота си идеята всичко да ни върви. И работата, и любовта, и развитието. Но въпросът е, че слагаме едни приоритети в този момент на живота си. На мен, примерно, ми е важна кариерата. В другия момент на живота ми е важно семейство. В третия момент на живота ми е важно нещо друго. Въпросът е вие да бъдете честни пред себе си и да си кажете дали този човек, който сте си го избрали в момента, първо, има приоритети, каквито и вие имате на този етап. Второ, дали този човек изначално има вашата визия за щастлив живот. Защото има някои хора, които, например, парите, работата, удоволствията, свободата винаги ще им бъдат много по-важни от семейството, дома, децата и изобщо този тип ангажираност. И дори да създадат семейство, ако, например, вие сте в вибрацията, за мен е важно семейството, децата, дома, да прекарваме време заедно и така нататък, и вие създадете семейство с някой, за който е важна свободата, пътуванията, това да гради кариера и така, тогава ще стане в един момент рано или късно конфликт на приоритети, желания и интереси за развитие на връзката. Колкото и да е жалко, има така наистина доста често хората се сблъскват точно с противоположния на тях индивид и партньор, както се казва, противоположностите се привличат, който няма как да задоволи техните така нужди в житейски плани в една връзка. И затова най-първото нещо, може би още дори преди химията, преди любовта и преди всичко, преди да се развие една връзка, да бъдете честни със себе си, всъщност вие сте най-същата ценност на система ли сте? Тоест, вие имате ли едни и същи нагласи в този момент от живота си? И чак тогава човек да си позволи да развива някакви отношения, защото нали, доста често се живее в някаква заблуда, че аз ще променя този човек или той покрай мен ще се промени. Това най-често, не най-често, а може би в 99% от случаите е невъзможно да промените някой, освен ако той не желая да се напасне по вас, което е само 1% от случаите, най-вероятно. Та идеята е общата ценностна система и представа за отношенията е много важна, за да се види в самото начало, вие сами може да си бъдете, да си направите prediction, един вид да си
предскажете, имате ли бъдеще с този човек или нямате бъдеще, от гледна точка на това, като разберете каква е неговата ценностна система и кои неща за него са важни на този етап от живота му или примерно в следващите 3 години, кои ще му бъдат важни, или в следващите 5 години, кои ще му бъдат важни. Защото, както казват в книгата Петте езика на любовта, човек има един резервуар от нуждата да бъде обичан. По неговия начин, по който си го представя. А това как да бъдеш обичан е свързано и с каква е твоята ценностна система, как разбираш любовта. И ако ти си в отношение и връзка с някой, който не може да напълни твой резервуар от нужда за любов по начин, по който ти си го представяш, тогава тази връзка, дори да има химия, дори да има любов, тя просто е обречена на разпад. Защото, представете си, например, най-елементарен пример, вие си представяте, че любовта трябва да се изразява с интимни моменти, с много думи, с много прегръдки, с много физически докосвания. А примерно вашия партньор все да няма време за вас и да си мисли, че може да се изрази любовта с това, като ви изпрати, да речем, подарък, докато е в командировка, и за него това да е начин да се изрази любовта, да няма време за вас, а пък вие да имате нужда да прекарвате време с него, да няма време за прегръдки, а пък да има време да ви купи подарък и да ви го изпрати по куриер. Тогава става един рязък конфликт между това как той разбира любовта и това как вие разбирате любовта. И в един момент се случва така, че вие се чувствате необичани, защото вашият любовен резервуар е празен. Защото ценностната ви система и възприятието за любовта е различно. И защото, примерно, се намирате на различни етапи и фази на живота си, където приоритетите ви са съвсем в друга посока и на двамата. Другото, което е, че като цяло човек, например, чисто по хороскопа, по наталната му карта, може да се видят определени аспекти, кое му е приоритет в живота, как се казва, в този физически живот. За някои хора приоритет са парите, работата, славата, лукса, за други да създадат семейство, да имат деца. И представете си, ако вие бъдете заедно с човек, на който не са му приоритет, например, децата и семейството, би искал да ги има, но те да не му са фокус. А вие пък приносите човек, който обожава семейството и това е фокуса, тогава, повярвайте ми, този човек той постоянно ще отсъства от вкъщи, търсейки материалното, стремейки се към него като начин на за усещане за успехи, за начин на светоглед, който има. И тогава такава една връзка, тя просто няма как да бъде щастлива, поради проста причина, че вие ще седите вкъщи и ще го чакате постоянно да се прибере, пък той примерно ще си ходи по бизнес срещи, сделки и защо няма да му е приоритет да се прибере. Може и да ви обича, но това няма да означава, че ще ви обича по начина, по който ви имате нужда да бъдете обичани. И като обобщим всичкото това, реално какво се получава, че ако искате да имате щастлива връзка, трябва да се гледа дали с човека имате еднаква ценностна система, която да откликва на вашите нужди, вие на неговите и той на вашите. И тогава може да се получи истинска щастлива връзка. Просто да има сексуално привличане и химия, дори любов да има, ако няма сходна ценностна система, в която вие да удовлетворявате така най-истинските си копнежи и желания в една връзка, да сте си достатъчни по автентичен начин, тогава просто дори да има любов, дори да има химия, каквото и да има, няма как да се получи. Просто в един момент тази разлика в начина на изразяване на важните неща в живота на единия и на другия ще предизвика много остър конфликт, който конфликт ще доведе до срив на отношенията, дали ще е в кратък срок, дали ще е в по-дълъг срок.
но ще се окаже, че двамата човека няма как да съществуват във връзка, защото са толкова различни, че дори не могат да усетят дали любовта е истинска между тях. И затова най-важното нещо е да бъдете искрени и честни пред себе си в момента, независимо в кой сте влюбени, кой харесвате, кой обичате, към кой сте привлечени. Дали този човек има сходни желания, мечти, цели, ценностна система, начин на изразяване на душевните си потребности, как подобен на вашия. В случай, че има рязка разлика между това, което вие желаете и това, което другия човек желая, тогава няма как да се получи връзка. Дори да се получи връзка, тя ще бъде изтъкана от компромиси и изтъкана от конфликти, вътрешни, външни, и в един момент ще се получи тотален срив. Колкото и усилия да се полагат, защото човек не може да живее в роля и да се напъва да бъде такъв, какъвто не е, твърде дълго. Това е моето споделяне днес към вас. И така, апел, бъдете искрени със себе си. Човекът, който всъщност искате, купнеете за него, страдате за него или се измъчвате с някакви въпроси около него, бъдете честни, този човек има ли сходна на вас ценностна система? И ако отговорът е не, оттам нататък всички други отговори са ясни. Пожелавам прекрасен ден, блест лава!